Какво става, хора? Аз съм Митко, днес сме с сестра ми и ще играем една игра, която е много популярна в днешните дни, която е Hitball и ще играем мултиплеер с нея и ще направим така. Имаме една купа тук пред нас, ще теглим предизвикателства, т.е. загубилия от нас двамата в матчът, ще тегли първо на предизвикателство и ще го направи и да ви бъде интересно. Ето сега започваме тук да играем, отиваме френдли. Играем се по Галя. Странно. Така, така. Това изпушените са достатъчни. Така. И мисля, че започваме. Да, ето. Ето я Галя. Да, мисля това. И играем. Ето момент тук. Добре, браво Галя, браво Галя! Гол! Добре, Галя, давай. Ще го пусна това, давай. Бе, тръгвай напред, тръгвай! Не автогол, бе! Сега това се чути. Правиш такова удар. Не бе, какво правиш? Давай, цъкай го! Не! Цъкай, цъкай! Голасо! Този е бълка сачък. Гледам се това теглива. Чето не я знам. Давай, Галко, давай! Цъкай го, пътя, цъкай го. Отивай напред. Цъкай. Браво! Няма го. Не, има го! Галя му вкара гол. Гол. И 5-1. Сега ще използвам павълките. Не, що? Да, ма гол. И победихте. Така. Айде така още кой ще тегли. Не, имаме още един матч. Още един матч и ми тогава ще теглим. Така. Така играем втория матч вече. Добре, играем. Автогол си кара Галя. Какво правиш ти, бе, човек? Не. Yes. Ти викай. Колко голям стана? Не искам да ставам такова голям. Сега вече си не видим, Галко. Не мога да видя къде си. Не мога да видя къде си. Не! Айде, гол! Не мога да видя къде си, Галко. Гол, бе. Така гол. Но сега я съм не видим. Давай, атакувай! Атака! И 4-2. Добре. Каквото им гол на Кристиано Роналдо в тази минута. Добре. Пръстъчено. И какъв гол? 6-2. И май Галя ще си тегли листче. 7-2. Не! 7-3. Галя вкара гол. Скоро сварите гол. Галя какъв скоки! Това беше добър матч. 7-1 за мен. 7-3, бе. Да, 7-3, да. Бърх се. И Галя си тегли листче. И така, както всички разбрахте, Галя тегли едно листче и се падна воден пистолет. Така че аз трябва да опръскам с ето това. Така. Ето сега.
Води пистолет е зареден. Така. Ще пръскаме ли, Галко? Ще се пръскаме ли? Да. И гледай на вънка. Да сме живи и здрави! Продължаваме пак да играем с сестра ми. Вече трети мач. Ето отивам тук. Търся сестра да къде. Отивам. Така. Този път две. И почваме да играем. Да сме живи и здрави! Ето и сестра ми. Купи си нови очила. Нови обувки има. Аз купих такова. Добре. И започваме да играем. Бегем. Колко съм як. Къде си, бе? Къде си, бе? Ама тя ме удра без да виждам. О, какъв гол! Ама ти ме удраш без да виждам, Галко. Скачай, скачай. За какво така правиш, бе? Дали ще ме бие, Галя? Удрай! Не! Удрай сега, какъв? А, така. И какъв гол! Браво на сестра ми. Не, не. Какво правиш аз, бе? Защо го правя? Yes. Не. Моята врата стана малка. Ха-ха. Колко як. Имаме едни и същи обувки, ей. Не, 3 на 3. Какво беше това, дами и господа? Чак, чак. Ай, стига, бе. Може става тук нещо бърбър, бе. И 4-4. Равни. Нали како? Не. Нека ти. 5 на 4. Какво беше това сега? Не, не. И Галя ме победи. Вижка се правят За първи път. За първи път Галя. И сега вече аз трябва да тегля едно от тези всичките листчета. Ето да видите какво ще падне. Я го отвори. Отвори ми го да видим какво ще падне. Обличане като мъж или жена. Аз трябва да се облеча като жена. Ха. Ето, вижте ма. Облечени направи като жена. Заради Галя. Вижте му и циците. Продължаваме следващ матч. Сега пава шут. Добре. Това свикам. И ще правя заледена сестра ми. Добре, готова ли си? Хора, направих нещо и това. Аз трябва да иде Галя. Не е така. Трябваше да се излагам и да се обичам като жена. И сега вече аз бих Галя, така че няма да се излагам като жена да се играем. Не. Какво направи? Не. Къде отиде там да взема това? Няма да се караш автогол. Аз си карах автогол. Бе, браво. Стига бе, защо? Нека ти. Вече съм голяма. Ой, какъв гол 3 на 2. Голям гол ще убия, ей, дебела се. Топката ми е след. Да, знам. 4 на 2 за мен. Този път вече ще бие Галя, не ме интересува. Не. Yes! 5 на 2. И 6 на 2. Ще направя май задно и сега. И победих Галя! Ето сега още един мач трябва да играем. Защото трябва да играем още един мач, защото сме ги направили два. И ако тук пак бия Галя, вече тя трябва да направи това, което трябва. Добре, почваме да играем пак. Какво стане? Галя ме мърда. Нещо се случи тук.
Добре, да правя вместо клипче. Тъпо клипче. Добре. И мисля, че аз победих. Затова Галя ще тегли. Галя ще тегли. Ето сега пак Галя тегли. Аз пак я победих. Случайно това, втори път. Рисуване по челото. Аз трябва да измисля нещо, тя трябва да си го рисува по челото. Така ще нарисувам нещо на Галя по челото. Трябва да сте хора много яко. Написах и нещо, което стана много яко. Вече като жена.